Пускам милко вече. Здрасти, здрасти на всички. Има ли някой, чуваме ли съм? Нещо да насича тъйцък, унайцък. Здрасти, Милина. Теди, здрасти на тебе. Девил, благодарим ти, че си тука. О, Гошо, добър ден. Тай, Влади, мазаря за малко. Анди Геймс, здрасти. Ще дойде след мъничко и докато дойде, мазаря за да излъчвам сексапил. Ето, вижте ма къв съм хубав. И може да се разцъкам малко танка, че съм забравила да го карам. 2-3 дена не съм говорила този танк. Взимам му за песния акумулатор. Милена казва, че няма никой. Здравей. Здравей отново. И само трябваше да му смена маратонките, да не е с маратонки, ми с чорапи и джапанки, ама той може да стане след малко. Много бои на коса ми. Това е, защото не можах нищо да направя. Бързах адски много. Това е несъресан вариант след баня. Тъй, тръгваме да газим по-малко. Чайте да си чупя дулото, докато изляза от гарахчето. Ми ще я поек. А, не знам, разбирайте се ви двамата там. Аз не знам къде е центъра на града. Трябваше да го накарам да ми направи една карта, ама ще карам на спомени. Той този път съм го минала един-два пъти за към града. БМВ, здрасти! И ми липсва и някаква музика тук, леко като в морга съм, не знам. На вас как би усещането? Аз много обичам като се седа сама да винаги да, да имам музика, защото иначе усещането и за морга. Да, Гошо, нали ти казвам, нямах време се оправя, бързах до последно. Сабертут, здравей на тебе! Texas Gaming, здравей! Чакай, че точно го нагази танк. Как сте, хора? Как ви мина деня днес? Някои си почиваха активно. Еми, вкъщи обаче има малко работа и ще дойде с мъничко. Ние сме се фанали да правим всеки по 1500 задачи и нещо не насмагаме. Сега видим дали ще вземем елегантно този завой, който преди ма мъчеше и те стабели са много корави, да знаете. И мантинелите не падат дори от танк. Не, не върви, значи GTA 5 не върви въобще с волан. Само с джойстик. Иначе ако вървеше, щях да го пробвам. А, браво, Гош, те след матурата днеска излежанки. И на Texas Gaming ме уминал добре деня. Сашко геймер. Здрасти и на тебе. Реших си извада малко танка, че фана ръждица от седяни, ще му падне акумулатора от седяни. Да отида да се покажа в центъра на града, какво карам. Туицък, унуицък. Вкъщи ще дойде с малко. Не успя да се свърши задълженията днеска и така. Тетракс. О, извинявай, Тетракс. Ще го запомня, обещавам. Ай, май обърках ми пътя. Или може би от тук. Ай, ще пробваме от тук да видим. Къде ще отидем? Така е, като нямам карта за града, просто... Ама вижте, вече не се блъскам толкова често, а? Като за 5-6 каране много добре ми върви танка. Това между другото ми пълната му газ. По-бързо от той няма накъде. И е много готино полицаите като решат да се блъскат в него. Уха, аз се заредих и някакви супер оръжия. Сърбам таратор, изяш се. А и ми аз так му захлебих пък. Така че... Виж, след около 2 часа, ако пак ми намекне за таратор, може и да се ослюнча.
но докато се посъберат всички, после мога да направя някоя друга мисийка или поне да се опитам да направя някоя друга мисийка. Всъщност той Влади постоянно ми обяснява колко трудни ми си останали, как нищо няма да направя, ама ще видим. Може пък и да го изненадам. Нищо става тук, нито Мими, нито Креатирдо, нито Валю. Май попиват една видеца. Попиват най-вероятно, ема. Ами не знам. Ами аз затова сега леко разцъквам, докато се съберат, сигурно всеки ще има 5-10 минути за закъснение и така. Таратор казва Анди Геймс. И ми дай Боже всеки му тараторче. И полицейска кола. Ай, няма да я стрелям още от сега, защото ако оцелеш, ма погнат. Ама какъв кеф е да дефилираш пред полицаите с танк, ако знаете. Да взема да се кача от тук, да видим где ще отидем. Все към града отиваме, да? И какъв ми елегантен танк, а? Лекичко са кендило. Ще дойде Влади след мъничко. Вкъщи е, обаче има малко занимание и ще дойде. И той зато има стая само да се оправим и... За сега успявам, де не съм се блъснала никъде, което и прекрасно. Тетра Гейминг. Еле, еле, как ги събираш тия, донаторс? Аз не мога да изкарам и пукнат лев. Абе, какво да ти кажа? Значи то, тук Влади в ефир си потрошка стола и хората предложиха да събираме пари за стола му, защото той наистина се приби. И то два пъти за една вечер. Успя да се потроши. И така. Изядох го. Ами го дадоха преди 2 минути и той да не е бил в някаква супер малка паничка. Тия полицаи чакали духалки, ти казва Гошо. Ей, да знаеш какво ми се случи. Чай да си паркирам танка и тук, тъй даже мисля по средата. Ей, тъй, ще го сложа на шосето по средата да им преча и ще чета Сашко Гейминг, кой казва. Ей, да знаеш какво ми се случи. Един идиот ми открадна имейла и до сега говорих с него и той ми сменя паролата, че трябва да си хаквам почтата. И сега си сменях паролата и утре ще ходя в старото ми даскало да му разкажа физиономията. Ами Сашко Гейминг, той на мен веднъж ми го бяха откраднали, обаче един познат ми го открадна и ми го върна. И не ги знам точно как ги правят тези номера с кражбата на имейли, ама и на мен ми се е случвало. Здрасти, Стиван. Ами по принцип темата с модовите, благодаря ти за линка, може да го пратиш на лични. А пък иначе темата с модовите спряхме да обсъждаме, защото като направим един и всички почват да искат. И затова решихме който станал за сега. Ако евентуално усетим някаква нужда, вече ще го обявим и обсъждаме на лични, защото не искаме в чата да се говори постоянно за това нещо, а да си говорим по-забавни работи. Добър вечер, Сенсо! Благодаря! Аз лично съм перфектно. А пък да, за SMS до ней ти имаме си, да? Ако това имаш предвид. Без повече от 5 реда. Добре, Анди. Откъде взех танка? Ами купих си го. По принцип, той ми герой е много богат. Защото Влади, докато е играл, е купувал на различни заведения, стриптиз барове и работи. И в играта той има около 3 милиона, така че... не 3, 17 милиона имаш. И ми купи танк. Но това е в офлайна. В онлайна не мога да си го купа, защото там просто трябва да имам ниво, за да го купя. Иначе много ми също да си купя танк онлайн. 200 лева за кобе? За почтата? И стига, бе. По-добре накарай някой друг да ти я открадни и после си я заключи, така че да не мога да ти я взимат без Ашко. Здрасти, Мими, как си?
И Гош Тамънта заподозря, че заедно с Креатердо си пиеш водата някъде и няма задружно. Не, не. А, всъщност да, оправяма платки. А, здрасти. Не, не си закъснял, Мариан. Так му си изкарах танка, успешно стигнах центъра на града и може би и сега всеки момент ще ги почвам полицайчетата. Къде е пи? Пайна? Не съм паднала, бе. Ей, мана. Тук в центърчето. Аз те много обичам да се довлека до центърчето. И... Нали си ще там в някои градове, особено по-малки, ти като си купиш нещо ново и отиваш се покаеш на главната улица, така минаваш по 2-3-5 пътя. И аз така с танкчето сега да ми го видят всичките, да ми го огледат, да видя дали ще се притеснят, ако случайно насоча долу към тях, май... Май няма много така. А, има някой се разтичаха, ама дали заради мене? Не знам. Да, възможно. И тая кака и падна лампа на главата и тя дори не се помести. И той е супер скапарския бутик. Между другото си мисля, че ако го гръмна, няма да се взриви. Гърмяла съм го с базука и ни гърми това нещо. А и Гош той, Влади, разбира от електроника и прави разни неща по принцип. А, как да ви донейтна с SMS? Стипан Беги, ами ако можеш ли да влезеш в главната страница, в смисъл профилната ни страница в Twitch и там по принцип има написано. Лично аз не знам как да ти го обясня, но там го има стъпка по стъпка. Доколкото знам, трябва да се съгласиш с общите условия и ще успееш. А общите условия са, че ще удържа точно тая сума, която пиш. Нали, смисъл това са им условията. Ми пита каква вода, какви 5 лева. Ами от оная вода на инкремил, бе, от домашната вода. Ами пълна го няма, той е Влади. И Влади, като го няма, няма пълн. О, Мими, ти вода не пиеш. Направо не мога да си представя какво пиеш, ако не пиеш вода. Ами ще дойде с мъничко. Лудия, здравей! Линк. Добре, ти неща по-скоро пратете ги на лични, защото сега като минат в коментари и ще заминат и... За да можем да ги видим тия линкови, ако може да ни ги пратите на лично. Ами, то, защото наистина ваняваше и тебе, и Креатердо, и Инкремио, и всички ти задружно изчезнахте. И затова решихме, че сте се организирали групово пиване на... И то ще се взриви, чай са махначи. Ще ми вземи да ми гръмне танкчето. И сега ще дойдат полицайчетата. И ще ги почвам. Много са забавни, като се засилват и се блъскат мене. И кой знае какво си мисля, че ще ми направят. Аз съм с танк, бе, и гледайте сега как ще се опита. А, няма се опиташ, дори да се блъснеш. Хо, съгласна съм тогава. А, успях. Ще го прехвана и той. И той е готов. И продължават да хвърчат, обаче аз веднъж стрелнах те, направо хвърчат. И идват и нови. Чай са пред центъра по-добре. А, има един мръсник до мен. Май ще трябва побързам да не вземе да... Да не взема да ме свалят от танка, не за друго. Но ми харесва и така да си ги гърмя, да си ги газя. Това ме е едно от хобитата. И вече като се научих и да се прицелвам, ми е още по-добре. Само ни трябва да съм много наблизо, да не взема да се самоучиста малко. Защото и танка ми може да се взривява. То се чудеше дали да мини или да не мини с бялата колица. И още меракли има обаче. Не се отказват. Други? Други кандидати, може би. Откъде ще дойдете все пак? А, отей тука. Добре.
Сега може би ще ми пратят и хеликоптер вече. Да ма гърми. Защото няма издържат на напама. Обикновено ми пращат по-големи коли. Сашко геймър, благодаря ти. Започната ли бе? Не се ядосвай. Наистина не се ядосвай. Тъпото и че ти иска 200 кента за собствената ти поща. Някак си много несправедливо звучи, ама ако можеш да си я откраднеш сам и да си я възстановиш, би било добре. Имей на, сега ще ги гърмя вместо тебе. Всичките ще ги размажа. Има ли още мираклии за гърмени? Сега ще дойдат. Ето ги. Но ми се щеше едната кола да е гръмна така, че да взриви втората. Ама не ми се получи номер. А ти е тук, дали ще останеш жив полицай след такава бомбица? А не, не знам лична информация, моля ви се. Нито на колко е Влади, нито нищо може. И те с полицаи въобще... Как е мислят тая работа да идват? Здрасти, не знам, 42. Не бе, как ще умре очата, бе? Да не ти забил нещо на тебе, Гош. Много ми се ще да мога две коли с един удар. А за сега... И този гори, видяхте ли го? Излезе от колата, горящ. Това не бях го виждал. Здрасти, Емо. Тука някакъв с някаква колица ще ма бута. Кой ще избуташ ти, бе? Видяхте ли? Готов е си огъните ни кийките. Така искам да се прицеля и така. Още малко в тези колици там, полицейски. Дед ми правят засада и си мислят, че нищо ще направят. Не ми се влиза в много тясни улици с този танк, защото танка ми е доста голям. И като се нахуля в някакви такива малки прекички, не е на добре особено. Аз не искам да изключвам полицията, мен това ми е удоволствието от живота да я газя, да я мачкам, обаче сега май ще ми се взриви танка. Само не и танка, защото много си го харесвам. Не, какво направихме, Елена? Чакай, че загубих образ и картина. Май ще ми се взриви танка, хора, гори нещо. А като гори не е на хубаво изволщи. Не, взриви съм. И тък му ще прочита коментарите. Ами може, защото всички са загледали колко добре се прицелвам в полицаите и затова не са писали. Защо ти се бива стрима? Ами то някак си е нормално в 8 часа и около 10 да имам ехо. Значи в 8 часа обикновено все на някой му забива. Добро е, че на различни хора всеки ден. А пък в около 10 идва някакво си необяснимо ехо. Хем, правим едно и също, микрофона не го мърдам. По един и същи начин са си нещата, обаче в 10 пък има ехо. Да, Мими ти отговори, че всеки път Twitch се избира различни хора да им забива. Явно днеска късметлията си те. Ей, тъскака, как си върви? И май хични и пукачи вали такъв дъжд. А що не мога цопам в локвите и те да я понапръскам допълнително? Съжалявам, че не мога. Що не играя онлайн? Ами, защото обикновено аз съм се подала носа от гаража онлайн и веднага ме отчувстват. И още не съм задобряла толкова много. Като задобрея ще ходя. Въпреки, че сега си мисля да почна по-малко, по-малко, по някоя месийка може и да почна. Влади вече и тук, так му питаха за месирката ти, къде им? Месирката? Айди. Не знам аз днес какво съм. Ми дедата знам.
Ай, не и той куче, смени го той куче или искаш да си с него. Чакай, так му сега. Тая па са приби. Откраднах и колата и тя направо се размаза. А ко стана Станка? И ми тъмън го взривих сега, ама знаеш колко полицейски коли изпозастрелях? Те си мислят, че тъй ще ми правят засади. Аз даже би го разцъкал още веднъж, ма вече като си тук, айде. Харесвам си го Танка, де? И тая кола, каква е бърза бялата. И влезе в насрещното, той ми харесва как кара. Видяхте ли го? Ей той е. Точно е този. Някакъв много бърз и кара и в насрещното. А зато и сега малко шоу. Ай, и че ма бута и мене. Ха-ха, харесва ми това нахал. Само че сега ще го изтърва, защото му е много бърза колата. Така си. Нещо, сто стара лясник. Andy Games. Чао, забива ми, не мога без Влади да чете. Не знам да пита или как си. Благодаря, добре. Ти къде е? Чела ли си нещо? Чела, четох почти всичко. О, Влади, как сме днес? Пита Мими. О, Мими, добре, благодаря. Малко работа имах. Вече им казах. Угу. И... То с обаче бързак, а? Ама ми същи да го настигна. Ой, Грачо, оправили момичето. А, виж полицията го... А, не гони него, бе. Кво момиче съм оправил? Ами аз казах, че имаш работа и те предположиха, че оправиш някоя или моя съученичка, или друго момиче, или така нататък. Ей, пък се... Не... Ей, къде го загубих това, бе? Аз казах, че запояваш платки, ама те не ми вярват. Мисля, че с някой госпожица. О, не знам. Загуби го. Добре съм. Вие как сте? Няма го. А пък колко хубаво ми се получи да угонкам. Не мога да се справя с донейта с SMS. Стиван БГ, като штракнеш на SMS-а, а пишеш си никнейма и там, нали, това, което искаш да ни кажеш като такова, нали, като съобщение. И само штракаш, нали, там на това да се съгласиш с това. Къде ми отиди героя, подяване? Че си поима въздух. Съгласяваш се с условията там, а игри и еди си какво. Абе, една отметка има, която трябва да штракнеш и после цъкаш отдолу на SMS или телефонно обаждане. И се избираш сумата, която се е решил, нали, да я държиш. Това е. И следваш после инструкцията там. Мисля, че телефонният номер. Мале, какво съм рушила? Ти всички забелязах, а? Ма сега и аз се забелязах. Ако влезеш в All Santos Custom, може да се я присвоиш. В смисъл? Играта най-вероятно. Аз предположих, казва Гошо, нали професията ти е порно звезда? А вижте ги тия малумници, моля ви, са вали проливен дъжд, а те са возят в някакво веселително автобухче. Или и това е подвижно джакузи. Подвижна лудница е според мен. Подвижно джакузи. Ей, сега ще виж как ще го направя. Милина казва, колко я каква сладка пуйка. Здрасти, Милина. Специално за тебе тя, нали ти е любимата. Виж как намига. О, Влади, какво правим днес? Казва Анди. Добре сме, благодаря. Изморили се с работата, Сабертут? Не бе, защото ние сме такова, имаме стълбище и до дия се изкача на всичките стълби. Мими, може ли да поемеш всичко? Ти, аз отивам да ям и после ще ти се издължа. Сашко, мара бе, аз не те видях, че си тук. А... Ми колата? Колата може да е такова. Какво да... Ама то ти не си такова. Ти аз си... се возя в момента, чакам спирката за сляза и да го открадна това. А пак ако можеш, искаш да имаш... Какво? С триъгълник да излезеш и после влизаш отпреди там. И аз това искам. Айде ти. А, така. Ала, че ми трябваш. Сега тия сме умници, дето са качели да се возят тук в дъжда. Съвсем да им направим интересното. Айде, рязко завиване. Инерционно влакче, да, пълна газ, но е интересно да си седиш най-спокойно отгоре да тъвали дъжд. Да бе, и се разхождаш, ко гледаш? То сигурно има сифон някъде по средата това. Е, има ели ти? Направих им интересно. Ето, много интересно. Ти направо ги изсипа хората. Няма, те са вътре, държат да са гадови, че бе. Те сигурно виж ги, виж ги. Са вързани с два колана. Не знам. Той ще им е влакчето на ужасите в момента. Влади, втората игра, Uncharted ли ще е? Гошо, да. Ми смятаме Uncharted, да. Защото ни вече превъртяхме оная.
Вчера, нали видяхте как я превъртяхме? Влади, днес не закъснях, трябва да черпя, казал не знам. И пък за сметка на той и минима нямаше, нали? Ами фарли по един бомбон тук в чат. Сега ще има някой друго Тетра, убийство. Тетра, Хикс Гейминг, бе. Влади, как имаш толкова добра графика на OBS? Как ги настрои? Може ли хелп? Ами иначе то зависи от интернета ти главно. Ако нашиш графиката, обаче интернета не ти е достатъчно добър, ще сече доста на хората. Сега това сечене, което го има в момента, е от самия това. Ха, засилваме с бясна скорост, блъскаме в нещо. Twitch, например, чек не забравя минуто понякога. И те са направо една отзаре смешка от Watercool. Давай. Дъп до дъп, гъста гора, няма къде да сера. Луната бледа, ти ми гледа. Клони кърша, ти си бърша. Мамка му кирлива, той било куприва. Той ще взема да го науча на Исус. Свърших ти ли оная игра? Да. Забравих името и. Давай, Мими, вчера я превъртяхме Until Dawn. Ти легна ли си вчера? Май си легна. Да кажа ли кой е убиеца? Ма Мелина, ние превъртяхме, бе. Кажи, я кажи се. Айде, я кажи според тебе, кой е, защото Васко, вече здрасти, как сме? Влади, днес на тренировка един се изака на терена и всички Сига? Се хилихме за световно и тренера ни изгоня, защото вонеше. Анди Ген, сериозно ли? Ма това вънка това или вътре? Това къде се случва? На кой терен? Е най-вероятно да, на вънка. Терен, що ме значи... Е най-вероятно и на вънка. Бре, толкова значение вътре, вънкато... Ти стана влакчето, е, може... Той е сигурно нещо... Бачи, защо не сте сменили заглавието? О, Васко, благодаря. Ами, защото малко бързах, имах малко работа. Благодаря ти, че аз каза. Аз затова съм Рошева, затова сме с това заглавие. Представете ли си какво влакче на ужас ти имя два сега? Направо ходим, не мога да газим да пътници, преобръщаме се. Сега полицията, между другото, ще почне да стреля по нас, без да и пука, че вътре има пътници. Кацарков казал здравейте. Здрасти. Тетра Хикс Гейминг, пиши ми налично, след стрима може нещо да ти понапиша. BMW, здрасти, аз съм тука вече. Йоан, здрасти, Ели и Пуяк. О. Ели и Пуяк, добре звучи. Опа. Да. Само да не мога чиста. Аз се съм и Пуяк. И то се оказа много читав, бе, видяхте ли, нагазил го и той не умря. Само съм го бутнала. А тия пътници вътре въобще не ги знам какво има. Той наистина им е влакчето на ужасти. Ама от най-оригиналните влакчета на ужасти. Айде, сменил съм играта, обаче до дени съм ни, пак ще бъде така. Ми да, какво му има? Какво значи до дени съм ни? Ми нали играта тъй се превеждаш, най-точно биш. Аз първия път я преведах по друг начин. Добре, че не я превеждам. Латъркул, да, по-добре съм, благодаря ти. Гърлото малко не ме оставя, ама то така. То смо се размина. И времето, трябва виждаш, кое е, нали, прекрасно. Сутринта 10 градуса, на обяд 20, при вечер 15, направо е. И полицията вече са арендоса и почна да ме блъска. Най-после. Айде, от кога ва чакам? Мелина каза, убиеца беше един от приятелите. Да, бе, познава, познава. Папуняк такъв. Много обичам да ги изгледам тия полицайки. Да, да, да. Налично на това, тук където сме, да. Там Тетра. Християн, здрасти, здрасти, Ели, хубава печена пуйка. Още не е печена, моля, моля, моля. Е, той предвижда каквото чака. С кисело зели, нали? Кой ще иска, като иде две си? То е много хубаво, като се припече, ще бъде, да, нали? Да, да, ужасно. Нали? Представяш ли се цялата? Купита и зъби. Представяш ли цялата с главата те да опичеш? Абе, стига, бе. Аз бях на едно гости на село. И обикновено, нали, съм свикнала сутрин да пия кафе. Ма с перата да опикат. Обаче за закуска, там лилята ми носи една тава, в която има, това е за закуска, преди да съм си изпила кафето, ай и стълб има тис.
Значи ми носи една таван, вътре една ярешка глава с очички, мъгледа и навити тънки черевца, финно запечени около това изкушение и малка ракийка. И аз само като го видях и не мога повярвам на очите си, че това нещо му се предлага за закуска. Точно като в оная игра, там дето я приключихме. То стълб много ми прича да карам, много ми тежи и целият стълб вибрира. Ма ти пак ли имаш стълб? Ти? Да бе, имам стълб там с забив пътниците, не иде. И много тижа. Чак ме същи да го фърля някъде този стълб. Извиняйте, че не мога да даря, не мога да се справя. Стивън Беген, важно е желанието. Благодарим ти. Ако все пак има желание, някой може налично да ти напише, който е дарявал. Аз лично не съм се дарявал сам на себе си, нали, малко не виждам логика в него. То стоп, няма как да се махне. Да, бе, Милина убиеца беше един от приятелите, разбрахме. Не, край, тук се заминах. Що? Еми, защото не напред, не назад, заклещиха на една пейка. Ти само на заден даваш газ. Кажете ми обратното на изречението, децата правят грешки в тъмното. Тъмното греши... Децата не правят грешки. Грешките в тъмното правят деца. Грешките в тъмното правят деца. Ясно. Не със соев сос. И то стълб се прецакам заради това. Пуйка със соев сос, а? Става. Защо толкова ми цепи стрима? Сабертут, ако искаш, ресетни го. Исках принцип... да го бутна това. Ей, живи сме ме. И пациентите отзад са живи. По принцип, около 8 часа винаги от Twitch. Вижте и с хеликоптер магонкът. Аз имам Acer, Predator, монитор и компютър. Браво, Иване, супер избор. Обаче, сега идвам, не тази да пуйка ме оплаши, каза Дейвъл. ми изненада. Не, това нещо не върви, ти хора. Ти виждаш ли си името тук долу? Извъобще. На три пъти съм та сложил. Кацарков, наказан съм, затова не мога да играя сори. Ко направи, бе, Кацарков? И ти ли стоя като мишока до късно? Латърко, Влади, когато ще идваш в Крън, пиши налично. Естествено. Влади, честно, беше честна Владска. Абе, тук е нещо, гумите ми май са на зле. Искам да ги огледам, що не върви с кола. Какво точно има, че не върви, бе? Сабърт отказа, оправи се. Стълба. А то стълб няма ли начин да го разкарам? Много моля някой да ми каже как да донитна с SMS. Ами... Да, Ивал, можеш ли да обясниш на Стивън БГ? Много благодаря, че има желание. Благодарим ти. Аз мисля, че не е сложно, ама може би първия път само. А тази игра не може да кара с волана. Да, значи GTA 5-тицата самите от Rockstar, които са правили. Ти стрелят хората, ма и стрелят такива, да ти кажа. Знам. Ма аз не мога да карам с този стоп, знаеш как тежа. Ими тежи ми. Тежи и не мога и се управлява. Голям врат имаш, каза Лудия, нали? Ама виж какъв е, дед вика или след радиация малко. Ай, кокошка се радиация. Милина, плащ, че някакво кървясал такова. Ще вечерям боб, казва Милина. А, честят. Спуйка вътре. Ама някой музикален боб ли е или просто боб? И на мен ми цепи, но съм на телефон, казва Andy Games. Бях се качила във фейса една снимка на едни гащи простор. И с едни дубки, ама като гармяни така с базука изгорено и отдолу имам пиш. Имам три по-руски. Добър бобец беше. А, Кацарков, заради тройката по-руски ли бе? Ясно. Айди махни са, че ми пречиш, бе. Тъс пък и тя къде тръгнала да пресича в месо и качена на някой дърво там да виси. Тръгнала да пресича. Не бе, още един стоп натоварих. Помощ, два стълба, не мой съвсем да върви това нещо. Екскилър казва, здрасти Ели и Влади. Здрасти. Здрасти. Благодаря ти, Дайвал. BMW, Влади, що отдолу меня, като донит, нали вчера? Ей, BMW, я чакай да проверя. Що така се е получило? Сори, нали знаеш, че ние е нарочен? Ще държа името там две седмица за наказание за мене. Откъде взехте тоя бус? Пита Кацар. Ами, той беше с пътници, които се возят в дъжда, забележи. Вали дъжд, а пък този бус е открит и за някаква екскурзийка и аз реших да ги повоза, както аз се знам.
И мисля, че им се получи доста добре, ще го запомнят за цял живот, ако са оцелели изобщо. На хубава екскурзия беше. Влади, ще идвате ли се или в Русе? Кажи ми сега и пиши налично кога, моля, ще плача. Кой е това? Ще те уведоми Манди Геймс. Влади, ще ти изготвя направо и ще пъхна в простора. В простора ли? Кой бе? Сигурен ли си, че си го прочел вярно? Да бе. Чакай, че аз съм наврях 10-та глуха. Много мраза такива тунели, защото няма накъде да бягам. Като ма заклещат някакви полицейски коли. Айди, мани са от тук с тази кирлива броня. Пижо такова или Рено маничко. Благодаря ти, Мими. Благодаря ти много. Може ли да играете Farming Simulator? Значи игрите, с които разполагаме, са описани тук в Twitch-а. Иха, то с какъв активист, с какъв замах реши да ме побутни. Ами сега? Ако дам на заден, дали ще смачкам, няма да успея. BMW? Чуваш ли ма? И тука прекалено много полицаи станаха. Айди, ма Елена, дай, разтикай ги малко тия с коля. А, така. Хубаво ли ти беше сега? Жалко, че не мога да върва и да стрелям. В смисъл с камиона и да стрелям назад в гранато мен. Друго си и танк. Наистина си и друго, защото нищо не мога да ти направят. А пък тия се опитват с тия с колици да избутат камиона, понякога успяват леко да ме изкарат извън равновесие. Сега, например, тос. Коса пъни, аз не знам. Какъв е той таралясник, те пита Цецка. Как таралясник? Влади, ели, много сте готини, съжалявам, че не мога да донейнтна, не ми дават. Ми, благодарим ти. Важно е желанието. BMW, моя грешка, моля за извинение. Апа, в смисъл, просто съм избутал името ти по-нататък в списък. Сори. Трябва да го направиш пак като матишно. Днеска просто не бях много вкъщи и всичкото го правих от таблета и ми беше малко трудно. А автоматизациите специално за това ми правят някакви номера. Мисля, но... да ги разучиш. Не, просто те имат такива моменти, в които не работят и много ме нервят, защото не мога да разчитам на тях. То като уж разчиташ на автоматизация, тя като не ти сработи. Тоест пък и той. Малко тъпо се получава. Даже успя леко да ме изтика. Не го е срано. И сега, кой ще прави? Ще играете ли CS? А, така, хубаво ли ти беше да се блъснеш пред на такова? Ами, малко е сложно, когато... Тя има запис, между другото. Когато превключваме от PlayStation на компютър, CS-а имаме само на компютър. И фактически, за да го направим, трябва някаква по-голяма подготовка, иначе да, аз искам пак, ама ще обявим предварително кой ден, защото има много желаещи да ме участят. В смисъл да влязат и да играем заедно, за да ме убиват по 200-300 пъти, така че със сигурност скоро ще направим такъв ден, в който да играем това. 27 вилъра в реално време ни казва Лудия, благодаря ти, че го казваш. Мерси. Обикновен бобец, казва Милина, че хапва. А ние от този музикалния дед гърнат гащите от него. Пита дали можем да играем Battlefield 4. Значи имаме я, не най-последната, но я имаме. Опа. Със сигурност, що ми имаме играта, ще играем я по някое време. Може ли някой ден да играете играта Call of Duty? Ами, кой това? Гошо ли го питам? Препоръчвам ти да гледаш повторението в YouTube, Дъртия ти вика, има много голяма връзка с играта. По някое време ще се смееш доста. Радко. Купих си Зенторно и го тунинговах и го направих зелена. Купих си го на намаление от 725 на 372. Кой това? Хиляди Юанг казва. Ами чудесно, ама тя да с колица ми много нисичка на мен. Аз искам нещо като танк, така дед да газе, разбираш. А, християни имам спред печката, ясно, бъркал се от сочното месо. BMW, моля, извиняй, нали, за грешката. Но наистина таблета е... А, тя знам, се отказаха да ме гонят. Много трудничко. Аз ги направих криви пък тя. Слез. Къде са? Тъй. А, да имам, благодаря ти много за инструкциите, които си направил. Много какво ти благодаря. Какво да сляза и какво да правя? Да си слез... купа кисело мляко. Не, чека, че Andy Games е написал нещо с много сълзи. Защо Влади в другата стая оправи другарчина или с розови капели? Шега Рима.
Не можах да хвана римата, ама... Моля ви, играйте Mortal Kombat XL. Супер е. Ами ние играхме. Ами Васко, ще го направим и... Ние играхме един път. Ние играхме и даже 4 пъти Влади, ма бяма един път аз го причуках. Днеска не знам какво ми става, казва Гош сутринта. Ядох спагети после Junior. И пак съм гладен. Къде отиде храната, не знам и сега пак ще имам. Ем то заради матурите, бе. Те знаеш как харчат. Превърнали са в мозък. Да. Какво си мислят сега ти? Да, Латерко, аз прочетах, не се притеснявай. Не, че съжалява, че не може. Не се притеснявай, въобще... Ако минимум и тук, какво ще стане? Който не може да донит, не може да се абонира в YouTube канала ни, това също е помощ за нас. Да, така ни помагат. Да. Ха, сега ако се засира със всичка сме. Казва, ако идвате в Руса и той е от Руса, каза го преди малко, може да се видим. Добре. Еми то има периоди, в които много пътуваме. Ели, какво е музикален боб, се смее Милина. И, нали ти казах, като... Такъв, дето гащите стават като гърмяни с моята базука. И ми казва BMW пранкстъра му викат. Пранко е ли прави? Писах ти на... Добре, значи само да кажа личните съобщения, ги гледаме след стрима, защото сега ми е много трудно. В почивката, нали, имаме почивка от 10 до 11. Да. И така, че тогава може да ги погледне Влади. Труден за умиране. Въобще не могат да го фанат моя човек. Мортал да ще цъкате ли? Ами не знам. Ами по принцип. По принцип ще цъкам и, ама... Не знам дали ще е днес. Да, не знам дали ще е днес. Между другото за Мортала, какво забелязах, ние един път го играхме. Че трябва Влади да купи една турба с джойстиц. Не. Тото и отделно. Става въпрос, Мортала трябва да го пусна на 60 кадъра в секунда, тъй като тя е много изключително бърза игра. И не съм сигурен как изглежда при вас. Имам чувство, че леко е насечено с тия 30 кадъра в секунда. И специално в стрима, примерно може утре да направим Mortal Kombat вечерта. Аз купих там между другото разни играчи, още в смисъл бяха заключени и си ги купих от това. За кой купуваш си едно не мисля? Ами ние ти са готини, примерно извънземното. Не мисля, тази с кой ще убия. Извънземното, оня кой беше там, мълчанието на агнета, оня убиеца там серийния. Ели, малко от малко се оправи косата, каза Гоша и се смее. Димик, сплескала съм за пак. Тя има собствен характер, Гошо, всеки косъм си има собствено мнение. Сложна работа да я накарам. На 0 години съм, кой съм аз? Джим? Не. Ех, не познах. Анди Геймс. Вчера ми изкара ангелите, казва Мими на BMW. Що бе? Що сте си изкарвали? Газ, газ, газ. А, екс... Килър каза, че утре има математика. Матура, матура по математика. Да бе. Да бе, те утре са матурите. Айде движение, Кацарков, движение. Кацарков, ми сякаш само на тебе ти е спрял да ти кажа. Айде бе. Айде сега помогни. Ели ще взема да убия тази пуйка и още малко ще огладня и ще дойда да изям Християн. Ви плешко харесва ти? Знаете ли колко варени трябва за той плешко да хора направим? Не като пилешките работи. Най-ми харесва как си мя супола. Нали? Очарователна е. Добре, тя как не си го изкълвава, е? Тото и сигурно да си пъди мухите от главата, бе, Влади. Как не си го кълви, не знам. Някакво с нещо специално да си пъдиш мухите. Милина казва, Коти Project умира и бавно 20 000 епизод. Да, точно. Ами ако Влади реши да ми даде една мисийка тук, да ми отпере една мисийка, съм съгласна вчера. Как така се справих, а? А? Ти къде отиваш? И ми ми обясня, чухам. Защото не знае, че той е Golden Boy и ми направи... Не знаех, че той е Golden Boy. А, сещам се, ми да. Ми направи пранк. Иха. Ама не като вчерашните пранкове, нали? Надали. И BMW се смее. А жа, ба, жа, ха-ха-ха. Ще играете ли Far Cry 4? Ми трябва да обуча Ели и ще я пуснем там в гората с пушките. А, хубаво ли ти сега да ти падне един стоп на главата?
Ти какво точно ги правиш? Ме опитам се да ги блъсна със всичка сила, ама те са пък много корави, бе. Въобще не са лъгават. Анди Геймс казва, Влади, днеска бягах от Даскал и никой не забеляза. А, че как те, бе? Нали, някакви спортни празници и работи, може би, затова. А, то но днеска, бягал, да, около Даскал. Да, да. Влади, не знам, ако не ми стигнат спагетите, ще гледам пуйката, да знаеш. Това е Гошо, най- или Гошо, бе? Гошо, да. Ей, тивата познават вече. Да, бе, как няма го познавам. Криси казва, охо, идвам за малко, не ми е добре, цял ден ме боли корема и ще подремна. Здрасти, Криси. Здрасти. Мариан Гот и той казва, здрасти. Как си? О. Сега се чудя как да скоча в движение. А, къде да скоча? Тъй, че да имам време си изкарам базуката, примерно. БМВ го разсмяхни с ажа-жа-жа-жа. Ей, тук и надясно. Те дали ще дойдат? Ще дойдат? Или по принцип с тряска, когато ти смени играта, защото означава за нея да почва да учи всичко наново. Да. Ами ние имаме специално сега страшоляшката игра. Аз му казвам да отвори вратата, той се замисля. Въобще беше с 300 бутона, докато че ти натискаш хикс примерно и вратата се отваря. Докато в новите игри трябва ми поне ден-два да свикна кое как. Е, сега с анчартата се научих как са катиря горе-долу и да мятам въжета. Просто не съм играла на игри до сега. Сега се учих. Коти Project, а мен никой не ме познава. Кой е този? Не знам. Чакай малко. М. Чакай. Гениална идея. Чакай, бе. Прей са наумрял. Не, бе. Искам базука. Кой друг щеше да яде пуйката, казва Гошо. Да казва и да си я поделим, защото после не давам. Ти какво точно ще ядеш на тая пуйка, не знам. Хеликоптер до сега не съм целила с базука. Мога да опитам да го оцеля. А, успях! Хай, успях! Иначе, добре ме имитира. До сега много добре ми се получава. Ама... Ти ще ме очистат, ама. Ама не мога да се усмихва, ти с пуйци винаги ли са такива намърщени? Чакай малко сега, че ще ме оцеля. Къде са тия за... Крис казва на Мими, че боли цял ден корема. Аз съм баба Ванга, кой съм аз? Е, убиха ме. Ама оцелих цял хеликоптер с базука. М? Кой ще каете? Кой съм аз, баба Ванга? Ебе ти да знам, Анди ги. Пък който никой не е познавал, беше Милина. Дай линк към пуйката, че ми харесва. Ама опечен, линка към смисъл, опечената ще, пуйка или към сварената? Ще пишеш писма на пуйката ли нещо? Какво? Здрасти, Алекс! Алекс, здрасти! Милена, що си тъжна? Защото никой не те познава, ли? Не, ти кажи пуяка и веднага ще такова. Бали му майката, много се радвам да те видя. Влади, бягай, че ще ловя. Днеска обаче всеки ми вдига мерника. Нещо са гладни ми се струва всички. Ми, ти като се гъзиш там, виж какво съм направил. Айде дай една мисийка сега, виж колко как задобрях. Да. Влади, Гошо ще яде трътката на пояка. Еми! Видях ми те луцам, ще ме познаете ли. Когато съм с вас, ми е забавно, казва Мариан Гот. Благодарим ти. Радвам се, че си добре и че ти е год с нас. А, къде ми е гъбата на гъбата? Каква гъба на гъба го? Тя паднала на пода, бе, или? Разфасовала съм джойстика, съжалявам. Ами аз специално за тебе сложих едни гъбички. А ти ще ми ги сложи оттам, да мога ги събарям, разбрах. Ами, защото с тези ногтя, нали знаеш кой ще стане с тези маникюри? И я поручите това, което от тия търк сгъна, написал, че не мога. Не знам да не се изложа вече на какъв език е това. Опрената. Опрената. Не знам. Превод в ефир. На тая думичка. Искаш ли рампейдж да стреляш? Кот да диеш, бе? Де да знам. Ма ти са трудни да знаеш. Аз ти като ми кажеш, че е рампейдж, аз да не го знам. Да не съм го сънувала. Дай там нещо. Добрата пуйка е печената пуйка. Да, с гарнитурка, печена.
Честити 100 абоната в YouTube. О, благодарим, Алекс, мерсим. Благодарим, Дарио, аз днеска го видях. Юбилей имаме, те ли? Бади, бягай за живота на трътката си, лети, лети трътке. Сега да спуйка направо, си едно слуша операта и се държа. Сега точно се напуши и ще виждаш клоуни. Клоуни? Да. Знаеш как мразя клоуни? Моля ги гърмя, кой ги прави? С какво ми се кара? Добрата пуйка е ти го прочет. Печената пуйка. Донейтнах ли? S7 Killer. Смисъл, как дали се донейтнал? Не е излязло съобщение, ако това ти е въпроса. Но ми се ще после този да го заведа, му купа едни джапанки с чеха, с чехли, да му ходят на... Така ми тя, ако има и такива водо... бутуши, риболовни, рибарски, гумени, също биха му ходили. Влади, бягай за живота на трътката си, лети, лети трътки. Те го прочетох. Гладна съм, или наказа. Ами... Ето е този боб, докато уври, бая ще има да чакаш. X7 Killer, с SMS ли опита да дариш? Мале, и този какви са му ужасни ръците на дубки. Въобще, много зле той е герой. Да, ето, да Ивал, много ти благодаря. Готов. Той направи специална инструкция за толкова кратко време. И сега, ако трябва да ги правя тия, бе, да ги участвам ли? Май, те са с оръжие. А, моя пистолечето... А, Сашко Геймър ти е направил дарение, бе? Да. Аз с някакви цветенца гърмя тук. Той ли ми има сейката с цветенца да гърма? Защото проверявах, нали, случайно, ако екс-килър нещо не е излязло от това и забелязах, че... Къде сега? Къде трябва да стрелям сега? Тук е някакви три точки. Виждам апетитно ядене на екрана. Днеска всички сте много гладни. Обаче, като съм с охлюва, никой не мисли за ядене. Що така? Кой яде охлюви пак тя? И че, освен французите. Нали там, да бе, нали били много скъпи, дали, нали били някакви там... Те сигурно са някакви специални модели охлюв. Но аз пак не бих ги ела, не знам. Охлюв. Има ли още мръсница? Те са безкрайни. И с какви розички. Мале, Тревър пуши от българската трева и бая го хвана. Вали му майката. Давай, виж какви китки, какви маргаритки. И безкрайни са тия. Айде, дай всичките наред. Остана ли още някои мръсники, ма? Трътката на Владуй, Владуй, Анди. Мисля да си изям екрана, казвате Трахикс Гейминг. Що? Заради пуйката. Добре, не ви ли отвръщава този брат, бе? То бива и кръв, ама. Е, че ти като тия сервера с едно кисело зеле да ни гледаш врата, бе? Мраза Мимис 1222. Що? И BMW се смее. Що е мен? Ма той каза, че е мразил. Сигурно се шегува. Като говорихте за храна, аз умирам от глад, Айри и Мариан и той. Ех, ами че... ние затова правим една почивчица тъй към 10, да мой всеки да захлеби да... Корнито беге ще има ли CS-пита? Ми не знам дали ще и днес, като всъщност трябва... Ти гледа ли Ели като игра CS? Владия се разбирате, да мой да го намества там предварително, защото доколкото знам, първо трябва... Доста е сложно, какво смеш. Абе, Влади, какво ще ям на охлюва, бе, газали? Абе, нали някои ядили там голям специалитет? Не, бе, тази бедрения крак на охлюва са яди, бе, типа Гошо. Гледам след дъж, всичките там ходят, берат охлюва, аз явно не разбирам от той много и... Кои? То само баби и дядо са сигурно. Социално такива. Айде бе, то с какъв дед дефилер, айде умирайте. А, гледа бе. И с какво впечатление остана? Че тях се разплача от никъдърност. Тя ще да се разплача и да ме уби в същото време. Да. Ми, той няма предупреди, че е нормално да умреш 300 000 пъти. И аз викам, баси играта, то 2 секунди живот няма тука.
Ако беше казал, смисъл е да те убиват, да те убиват, щях да съм подготвена психически. Еди тук ли? А, не. Там. Ма стреляй клоните. Е, стрелям ги, ти знаеш колко клона избих ти тез. Тук са една малка китайска дивизия са ми пратили от не знам си колко клона. Бая протеини има да ти кажа, каза Бали му в охлевите най-вероятно. А, то аз не ма вълнувам. Кое има протеини, кое това няма. Това са вени на врата ти, казва Лудия. Ай, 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 ай. Има ли още мръсници? А, добре, тъй като си запознат, я ми кажи, той дед ми виси от там от челото надолу, като супол, какво е? И какво точно, каква работа върши на пуяка ми кажи? Абе, не ги пита си. Какво може да ме ползва? Аз ако бях пуйка, ще си го изям. Че е нуб. Давай, ми те, ама то точно там е, нали, деца вика, чара. Коти Project, какво е тазобедрен крак? Дълго е за обяснение, може би. Ами, като фръкнеш от колата на Ели, докато кара с 200 и отзад та гони полиция, общо взето се получават тазобедрените краци. Айде бе, Влади, почивката е да пратите пуйка от Сливен до Русе. Я, е, то с самолета ще трябва е. Анди. И вижте колко много идват. До кога ще идват, докато да ме научи, да ли ти? Абе, Ели, Ели, забравих бе. Казва Его. Гошо. Ама няма. За кое, бе? Ама няма, стигне после Влади, трябва да ям. Казва Гошо. До кое забравям? А, за тазобедрения крак. Най-вероятно на охлева. Текът ми лигите, те други изгледа. Тез, до кога ще умерат и до кога ще идват, докато аз умрам? Севен Килър казва, браточките. А, не знаел. Лудия ми, аре, ако някой знае, що му виси той нещо, ми аз поред мен е да си пъди мухите, хора. Да си пъди мухите. Или да си играй. Няма си работа, ще си го клати. Няма си фейсбук и телефон. Нещо то е интересно да си го клатиш, виж. Ляво дясно, ляво дясно. Ще отледа такава шапка да ти виси отпреди. По същия. Еле, ти не ги ли уби тия, бе? Ами няма бе много са, не знам колко избих аз. Знаеш колко много убих до сега. Ти що, стай отрязана от камерата? Ай, трай се сега, не има притеснява. Бутала си нещо ти, май. Какво съм бутала? Камерата, май, а? Нищо не съм бутала. Ага. Тя сама виси. Да, виси. Чакай сега, че този зеления малко. Чакай малко да опре. Нищо нищо да ме опреш. Чакай, чакай, чакай. Тамън сега да си. Ако Ели подскача от мене. А, така де. Ти като я вирнеш нагоре, тя става тъмна, не е така? Те защо са толкова много? Кога ще свършат? Аз се едно застрелях целия китайски народ. Лошо разбрали, мразят ми, казва Мими. Що бе? И се смей. Ту иконки ли бяха вината, да, иконки са. Айди, мърля. Им супол, като гладния да го хапне, казва BMW. Милина казва на Мими, че обича. Корнито се смее много. Ели да я пратя ли по самолета в GTA-та? Анди Геймс пита. Пуяка. А, един от лявата стреля, ели? Убий ги тях първо от ляво, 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 ляво. Е там. А, така. И те са безкрайни тия. Знаеш колко много Влади, убих? От Сливен ли си? Аз съм от Ямбо, близо до Сливен. Да, тя трябва. Можем да ти дойдем на гости някой ден, въпросът е, че в момента истински имаме много занимавки други. И кой мрази Мими, казва Гошо. Бързо да казва и гащите да сваля. Това е бубата на пуяка. Бубата ли? Какво? Бубата. Интересно изказване. Не, казва Милина. Какво не, бе? Така охажва женските. С супол ли е? Абе, колко... Мариане, то... Колко клоуна има тук, бе, хора? Еми, те са въдят зад... Ма не е то, аз направо... Не знам тя колко... майка им там и тя ги ражда постоянно. Като и са на България, общо съето всички ти клоуни, ако се съберат на едно място, не знам дали ще са толкова много. Ти изби един Пловдив тук. Ти... Ими именно, де. Айде, умирай, бе. Защо не умираш тук? Ай, прихванахта, колко пътя. Не знам, ама той този джойстик вече взе да се прехотява от клон. Ако Ели подскача от мене, казва Гошо и се смее. Що е, Гошо?
Мими, не Не бой, направо подскачаме. с Чехова. А с Чехова по-любо ли е, Гошо? А, Гошо, знаеш ли каква е разликата между бой, бои и бойш и бой? Е, има разлика. Трябва да отидеш до колите, не да ги гърмиш, за да спрат. Къде да отидам? Да се спамват, да се раждат. Ми там напред е явно. Благодарим ти, Радко, че помагаш. Да, бе, защото те са безкрайни. Добре, че виж човека каза, иначе аз ги чакам да свършат. Мисля, не че свършват. Ви познавам сега, да не се окаже, че сме роднини. Аз се казвам Венелин. Ти пък защо не умираш? И ми... И къде са заседал? Може да си не виждал. Влади, изяж го с пола. Чакай да пробвам. То се предавам. Въпреки всичко ще го опушкам. До кули ти трябва да отида. Кои кули, бе? Не може. Кули или кули? Там има кули. Виждаш ли, има да. Бус? Чай да ги убива. Ей, този човек ще го убива. Абе, да знам. Абе, не ги убива и той не са трябва? Нормални хора, бе. Идва само ли сте в Ямбъл? Хиляди и пъти. И кога ще идвате? И ми, в момента няма е, да е скоро. Е, тук има клон до тебе, до тебе, до тебе. Защото... Дай да отивай към бусовете. Стивън казва, че обича Мими. Чай да не ма опушкат се. Абе, айде прецели са там, бе. Ей, тук отзад има някакви гадови. Мими, кажи на Владко да внимава. Що е, бали му? И ко да правя сега като отида до бусовите? Водно ли? Каква е тази паралелка водно, бе? Е, не! Убих 350 такива, обиха... заболява пръста и накрая ме очистят. Ние честно ще го щупя. Дай да. Кръкче, дай кръкче. Нящата, ни втори спръднала път. Мисия. Дай сега хикшче. В смисъл ще играя пак, ама поне да ми кажеш предварително. Трябва да отидеш до Бусович, защото аз мога още 6 часа там да си ги гърмят и да ми идват. Нали? Ако целта ми отначало е да стигна до Бусович и да ги очиста, ще ги очиста. Опа, на здрай, скапи. Как го правите да ги управлявате? Специален софтуер с камера. Магията на киното. Не го яш, няма да моя да ги ухажва. Мими, имаш обожатели, казва Гошо. Гръмни ги. Да, ми, стана гърмя ги, то, до сега ги гърмях. Бали му към Мими. Моето момиче няма проблеми. От един град и едно училище сме. Мими, да, внимавай, сериозно? Казва BMW. Сериозно ли бе? Мале, не, Гошо, BMW, хелп. Мими. Що? Казах какво да направя. Казвах. Я ме разкажи сега, кой старвах тук. Водно строителство. И как строител водата е? Я разкажи, бали му. Как се строи в водата? В земята, ще ви да кажа. Чакай сега, аз нещо не разбрах. Ко се случва сега? Бали у майката заедно с BMW са от едно училище? Или с Мими са от едно училище? С кой точно от едно училище? Пръднала ми се, я позна, точно така е. Ми аз са така. Вървят двама мъже и виждат други двама на поляна с пръскачки и пръскат. Ей, ко прави ти е попитал първите двама? Ай, пръскаме против крокодили. Е, че тук няма крокодили. Е, даде, нали пръскаме? Оздиня. Друс, друс или върху? А, той не мяло ти го прочета, ако искаш да знаеш. Не мога да разбера какво имате против Мими. Що бе, кой има нещо против Мими бе? Здрасти, Теди. Еле, знаеш ли Милена Теди, Стоянова и Стоян, Стоянов от Ямбол? Не. Така, особено па с фамилиите съвсем. Аз имена пък изобщо не помня. Това е тази пуйка. Ами... Малко кучето го пуснахме в отпуска. Казах му, че го харесвам, Мишко, но че да няма да стане, той продължава. Или дай да ти пусна мисия, бе. Ми хубаво, ма да не пак да си чупя пръста, че този вече ме заболя. Моля, кажи софтуера, плиз, да искам и аз да го ползвам. Тетрак, спиши на лични, моля те. Коти Проджект и аз съм с водно строителство и строим... С водолазни костюми. А, BMW! Уха. Значи ви двамата с Бали у майката сте в едно училище, тъй ли?
И БМВ, и Лали у майката. Значи може да строите. Купих си нощно шкафче, но къде я го държа през деня? Аз да покажа малко мускул, и сега ще покажа мускул. Ей, скивка в мускулимата. Това, което виси на пуйката, изглежда много отвратително. Да. Нали, Теди? Тъкмото и да даме всяко. Разгадахме твоето и нещо. И за какво служи? И установихме, че това нещо съблазнява женските пуеци. Аз какво бях, мъжко или женско? Май си мъжки. Смисъл за пуека. Пуек, не мисерка. Мисерката е женското, пък това е пуек. Да, само че той е малко по-голям. Разбрах. Да, да, бе. Значи той може по-да стори така, по-надълбоко от тебе може. Да се гмурка и да стори по-надълбоко. Олег, вие сте ужасни. По-надълбоко. Чакай, не е станало 10 часа, не ти да строя толкова много. От 10 часа. Ми цензура малко. Каква цензура? Аз казвам, че той може по-надълбоко да строи. Да, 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 казвам. Ко ми показва, бе? Пак някаква поръднала машинка. Ако пуйката ви намига... Извънземни с някаква и така... Работа сега не знам кой ще ма кара да бра. Влади, не сме сигурни мъжко ли? Сега може би трябва. А, викаш, може да съм някой... Айде, чети ми коментар, че ми стана забавно. Космато женско с мъжки гласа. Точно така, БМВ, защитавай. Ти дъмби да съм ти го пускал, бе, или? Де да знам, бе. Дади ми една кола и аз реших, че ще карам. Боже. Дано да не е същата ми си, дед съм ти пускал. Що? Ти каква ми си беше? Да си отвратителната пуйка ще повърна. Кой да? Цензурата е след 12, Бали му казва. Първи ноември, казва Милина. Рано сутринта... Рано сутринта народният будител отново включи го шлайфа. Първи ноември. Да, деня на будителят. Бати пръдналата пуйка. Той дали е мъжко, я да се обърне. Как да се обърне? Не може. Не става, не става. Може само да се клати. Дефектна е. Или ако и тъс мисля самоубийца с нещо. Добре. Как да прегръза чашата и да ям стъкло или? Май е тъс. А ти що не ми ги пускаш всичките подред на номерата да ги правиш? Ими аде, що не ти ги пускам? Откъде ами да знам? Ги джуркаш и почна да ги повтаряш и потретваш вече. Анди Геймс, един виц. Давай го насам, чакай, че не мога да се лежа. Един човек поискал на магазинера, искам 405 процент, не, какво искам? 405% милиметра от това сфирене. Прочети го по-хубаво, ще объркаш. Ми тъй пише сега. Ще объркаш смисъл. Магазинера не дава толкова и онзи казва, извинете, искам точно толкова. Гошо, Мими, почна се днес, много те мразят, много те обичат, утре бомбони сигурно ще ти пращат. Бреде, къде точно трябва да ида, бе? И сега ще се обиждаме ли, пътка не? Бре, виж сега, ако ми самотляеш? Естествено, че ще с газа, като ми самотляеш. Гоше с ми, тая сте я правили. Да, аз... Ама не по този начин, защото виж сега, не мога вляза тук. За кой ще влизаш тук? Иди да знам, имам жълта точка. Ай, само убий, гръмни с губи с такова гранатомет. Или... Няма, свършиха ми патроните. Айде, дай ми на мене. Айде, само убий са ти. Три гарги летели направо, едната завила на ляво, другата надясно, третата ги последвала. Тя ги разчекнала ли се? Ей, че хубави гащи има. Гъша, ама и ти си един! Гъша, ама и ти си един! Как да го прочета? Мими, как точно го пишеш това? Пушено поешко филе. Какво общо има? А, за пуйката. Мани пуйката, започвам да си ям екрана. Що бе, тя не изглежда апетитно, на мен изобщо не ми е апетитна тая пуйка. Не знам кое ви харесва, кое ви е апетитно в нея.
Аз предпочитам да ги виждам без пършени тия неща. Чакай, сега ще видя. Добре, спирам да се базикам. Ще те защитавам. Казва Гошо, явно за Мими. И кой ще правя? Пак нещо отвратително сегаш. Тъй като гледам, те с как са се облякли. Не е на хубаво. Ти какво правиш, бе, Вали? Дай ми джойстика все пак. Ето. Може ли? И аз какво? Той мислика ли сега? Да гърмя? Ма то може и да няма мур. Нула. За кой ми този гранатомет, като имам нула? Я да една карта. Ми погледнах специално за тебе, ама нищо не виждам. Какво трябваш да видя? А отзад гъби ли имаш до перата? Аха, печурки. Не бе, друг модел такова, перушини. Не бе, вица е, три гарги си летели. Едната казва, аз ще завия наляво, другата казва, аз ще завия надясно и третата казва, аз ще ви последвам, момчета. Смарта БГ, здравейте, пак ли вечерята? Пояка. Милена, Петю, имаме ли друг шампуан? Не, защо ти е? На този какво му има? Ами тук пише за суха коса, аз моята вече е намакрих. Тези сигурно са били две изрусени каки. Аз тук още го пратих, виж, какво си пишете ви на лични, нали се разбрахме, че личните ще бъдат само да, почепки? Да, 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 има просто проблем. Ферача, оля, амиго, кепаса! Дали играем лигите на лигите? Имаме инсталирана и не съм я пускал. Още не съм я пробвала. Перфектен отговор. Обаче, то си има много хубаво тяло. Направи ми магазин за оръжия. Колко хубаво нещо и магазин това, за дрехи да му да се разхождаш в хубав слънчев ден с базука в ръка. Само, че трябва да е розово. Тая не ти ходи. Ех, че не искам да ма гътне. Гош казва, ей, Вари! Да! Паткам от тебе... Гъбички на ръцете ще хвана, че ти малко бе. Гъбички на ръцете или мазоли искаш да кажеш, кое е по-точно? Защото аз старая да прочитам всичко, което си написал Гошо. Ди ми убива героя, така си го харесвам облечен. Чакай малко да поиграем, може ли? Добре, може. А искам да се вълзе. Смарта беги, благодарим ти. Добре сме, не искам. Ай, затвори тази врата, бе. Их, че си отваряш вратата, ама. Абе, що завиваш наляво, бе? Аз неща, бе. Уф, че си... Унеках със мичак. А какви са тези отрепаните коли, бе? Кеки е рез... Ферача. А ти що си купил така отрепана кола, един бе? Един човек поискал на магазинера 45% от 6 мм от онова сирене магазинера не дава толкова. Стига, и он си казва, извините, кула, кула. Искам точно толкова. Не, ти бе. Дава му го и още няколко пъти така. Ето, и магазинера му дава презервативи и човека казва, че не е поръчал. И магазинера казва, давам ги, за да не се раждат други като тебе. Представя си какво смятане било 45% от 6 мм. Стиван Беге казва, Влади, БМВ ме псува. А разбирайте се на лични, дейте са псува. Стиван Беге... Ама и ти започна първи мисля. Дегергентът едната бръква в окото на другата и то изпада. След това тази се наоколо казва, ако още веднъж ми бръкнеш в окото, повече няма да погледна. Да, логично, защото няма остане един комбо. Глиги се. Добре, не ти пък да не видиш и ти ги газиш вече. Добре, не можаха ли да разбират? Добре, ама всяката погнат 150 полицаи, ако ще правиш с тази спръднала кола. Ти не можеш да ми сбяга с нея. Ей, спукаха ми джантата. Еми ти ще спукати газъката фанат след малко. С тази кола няма да идеш. Гли, дрифт не мога да правя по джанти. Тото и не е реалистично. А ти не видя ли, че ще... Рикард Сирен, пак здравейте и пак чао, че пак трябва да уча за утре. И пак идвам само за здрасти. Добре, айде ще стискаме палци. Кой? Валю,
Здрасти, Коста, тука. Ти много хубава кола караш, я ми я дай. Сега. Валю, здрасти, бе. Дай си хубавата кола. Влади реши, че много му се играе на GTA. Не, ела така. И се опита. Дай, не бе, що убих човека, бе. Що убих пак, бе. Ко подскачаш на едно място, бе. Уф. Мими, моля ви се не скарайте в ефир. Налични. Ели, дрифти. Друго яче, ти казва. Мерси, мерси, постилаш, ма познаете по дрифта. Да. Минава девет пръцета по кремесарницата и едното казва: ей, супер, магазин за резервни части. Аз не съм псувал. Не съм тъпо лапи. Като тебе, казва БМВ. Нищо изтървах аз кой кого напсувал и защо. Еми, айде, забравите за всичко. Сливам беге, моля ти са. Да, забравете за всичко, стиснете ръцете и приключвайте. Никито, беге, благодарим ти. Вижте какво, разбирайте се налични, ама то всъщност няма и ко да са... Ви всъщност за ко са карате, Стивани, БМВ? Аз така за не... Мими. За Мими ли? Ао, Мими, що така ги направи хората ти, бе, да се карат за тебе? Но то за какво е вечния спор, бе? Само за вас, жените. Що никои жени не се карат за нас, мъжете, а? А, много знаеш, има някои да. Даже са бият, са скубят. Те пак за жени се карат жените. Най-вероятно. Не се карат зарад мъжете. Паточко, здрасти! Не е честно. Да, вижте сега, и БМВ и Стиван да се спре. Просто... Влади, на Тревър, откъде си му? Направил тая прическа. Аз му я правих тая прическа на Тревър. Специално ходих ми на такъв салон и съм го облякла и съм го подстригала. Единствено сега, че чепиците ма дразнат малко, трябва и тях да им обърна внимание. А в кое студио не знам. Той Влади трябва да каже. Там ходих ми при една негърка, тя го обаската й. Валио майката казва, любовен триъгълник. А, не бе. А то ще стане осмъгълник около Мими. Мими, умната, зато и най-хубаво да си една пуйка, какво най-ново да те издадат. Не знам, кое студио го подстригваха Тревър. Ще издадат и толкова. А, Влади, не тъга ти казва, Мими. Не знам за кое. Ами в момента Влади много, много му са преиграджите, защото не, му бе, видям. Не бе, аз исках да махна това. Ти махна полицията? Еми да. Дай ми го тога, като сега махна. Ето. Къв расизъм бе, Уди? Чай се. За жените и за мъжете, нали? Що ни ми каза честита прическа, ли? Къде да я видим ни тая прическа? Ай, честита ти прическа, Анди. Ей, ти наистина обаче бая са като такова. Да, тъй като гледам ника ти. Дошло крайно време да пратиш една снимка. Случвало ми се една от 6-ти клас и една от 8-ми клас се караха за мене, чак щяха да се сбият. Да, наистина, прати една снимка ти. Смятай. Ето с кола е много смотана. Денис Бонев пише, Пуяк Project се смее. Да си избереш така, не! Пуйко Project. Не бе! А, гледай, вратата ти влезе в кръка. Кръка да, ти влезе във и вратата. И перерутвам елегантно. Да. Щях да крада... Правиш, ни ти имаш гърчове. Виждам. Помул си и получи. Ще раждаш скоро. Щях да крада една... Добре, сложи си вратата на мястото. Дето бърка, за комита с врата, тя не ми трябва. Исках един циментовоз да го крадна, вместо да го крадна, той вече ма блъсна. И сега ще го настигна и ще го открадна. Може ли да сипят цимент докато карам? В смисъл, може ли хем да карам, хем да сипвам цимент? Или няма такава опция? Сигурно може. Може? Аз ще дойда за втория стрим, казва Валю, че сега се прибрах и много съм изпуснал. Окей, Валю, тъкмо малко да се починиш и втората хапни, част. Хапни, захлеби и... А, между другото, вчера привъртяхме Until Dawn. Ай, тръгвай, той нищо не върви. Не работи, чупена е. Хора... Ами тя зато и паркиран. Той паркиран ли беше? Да. Ими той човек е закъсал и остал там. Преднала работа. Добре, че каза ти... Кацарков, че се оправило. Кое? Милина, мравка върви с гъсеница на гърба. Среща е друга и пита. Какво е това на гърба ти? Космодиск, зелена версия. Това беше добро. Но не може в Twitch. Какво не може в Twitch? Какво не може?
ти пък къв си де... Чакай, че аз почнах да гледам коментарите. Стиван казва, някак... Влади, две момичета се караха за, за мен и се препипа. Прибиха, сигурно. Прибиха, да. Препипа е добра дума, наистина. Това е да се пипал и да, чак да се прекалил. Припипа. Айде сега да ни... О, да... машинки, как е? Проскейтър 12, здрасти. Ти как се, как айде ти ми надени? Айде, после валям. Коя ще е следващата игра? Uncharted 4. Става ли, Денис? Ай, че идат полицаи. Аз съм спръднал камион. Какво? Нищо. Кай, защо? Спокойно, BMW, спокойно. Аз не ползвам Twitch. Използвам само за, за пръдналия стрим на Елена. Какво? Аз не ползвам. ползваш само за нас стримата, или? Интересни изказвания. Добър подбор на думи правиш. Куче Project казва здравейте на всички. О, ти копираш, така ли? Не, това е куче. Айде де! Айде де, къде влязох, може би? Виж какво, трябваше... Яди ми се пуйка, казва Кацарков. Трябваше да ми направиш карта за отида да си купя малко оръжие. Аз нямам, сега с кожи ги взървявам тия. Бали му майка ти, ха-ха-ха, ти на препипването друго му викат, има специална дума. Дай се изсмятало за болест до 18 век, нали? Милина казва, продавам телефон, нищо му няма, дори и дисплея. Теди пита, вие религиозни най-вероятно пише. Да, аз няма да го чета втори път. Хайди пробай, хайди моля да. Религиозни ли сте? Ех, прочето го. На такива ли мязвам? Религиозни ли сме? На такива ли мязвам? Сигурно смята, че съм от някой сатанинска секта. Е, какво защо е? Ти с влизането и почна защо? Защо липсваш? Да, защо, Джем? Къде ходи досега? Паточко казва, мен ми се е случило гаджето ми да ме щупи от бой, за дето не съм я прегърнал. Готино? Квайта с приятелка, където я имаш, бе. Съветвам те да я смениш, защото къде станат по-големи ядовите, не знам. Ко ще брай? Какво? Ти само са хилишен, имам ами, случай, че хилиш. Не, не, говорят се, ако го прочиташ, предизвика ми това. Тунинговайте кола, моля ви, казва Кацарков. За кого? Ами да видим как тунинговаш кола. Еми... Куче Project! Гошо, казва към BMW, ял си вафла хумор. И фафо е къц. Ако искаш, ми вярвай, аз съм админ БГ. Хуя, хуя, смайл. Добре, мерси. Ама и ти едно прочитане набрай. Е, хуя, хуя, смайл, смайл. Как са чите? Тъй са... Защо? Защо тогава ще тяло да стане? Какво купува? А, телефона. Е, ти що не го прочете той, че бали майката купува телефона, дето нищо му няма. Даже и дисплея му го няма. Аз пропускам половината чат, Влади, спирам да играя. Абе, спокойно да бе. Си, ми да чета и аз племенницата бях. Казва за това. Стиван казва, аз продавам Acer Predator. Ей сега, ей, ей тогава да ще станеш истински мъж почихал. Това за Сашко не. Играйте Unturned. Uncharted? Да бе, Uncharted ще играем. Unturned ли? Той, аз даже има не такава игра. Не тъй съм ли? Го измислила той нещо аз. Ай, тая ще играем. Малко да я развим, защото после ще стане скучна, кой ще му се играе? Никой. Айде бе! Мале, остава да изядеш вафла Влади и си царят. Каква вафла, бе? И не мога да тръгна, бе, хора. Не мога да се махна само тези тук с уматилъка време, направо. Лошо си да ми става. Ей, даже ме обиха. Сега искам и аз малко да почета, защото Влади нищо не чете, цъка да. Си там на телефон. Ние бе, ти хората си говорят. Ако... Ние бе, аз чета от тук това. Аз не чета от двуметровия телевизор. Добре. Ако пъти ви пресече черна мишка, след нея черна котка, след нея черно куче, след него черно внуче, значи дядото е издърпал не ряпа, а кабел за високо напрежение. Добре, добре. Не мога да пиша ям мусака. Добре. Ей, ти пак на мусака, Никита, бе. Никита, какво прави ми? Играй ми? Ами, да. С фрима.
Ще станеш пирушата гъска, казва Гошо. Искаме кучето. Исаме кучето. И пак аз го прочетох, искаме. Прочетох го, вярно, представете ли си? Проба, има ли го Валю? А, има го, има го. Влади, а, покажи се, ще остана до късно, обещавам. Моля, лош батко се, ако ни е лош бате. Има ехо ли? Как бе? Не би трябвало че... да няма. То пък да няма ехо. Не бе, аз като се надигна може да има, обаче може. Иначе няма. А, Гошо, ти проверяваш в момента дали го има Валю ли? С тия изрази. Кой ехо има? Ди пак додито ехо. До сега го нямаше, сега доди. И как става този номер? Аз такова чудо не съм виждал. Милина казва, че ма ти само едеш, а? Опа! Чакай се. Чакай, че тая ми харесва. Как изглежда. И тя ходи са бута там с някакви хора. Кво? Кво се смежа? Да тунингова ми кола. Чай да краднем някоя, що ми искаш. Кова да бъде? Ма ти съвсем не сме ли коментар, ти аз нищо не мога да чета. Не мога да виждам. О, Креатердо, добър вечер. Добър вечер. Ко правиш, бе? Креатердо? Що са плизиш? Ко си ял? Добър избор, Гошо, добър избор. Не, не сме в онлайн. В офлайн. Ма пак е същото, само една буква. Разлика. Изгубено е зло куче, който го намери, моля да ми прости. А, това катафалка ли, бе? Вижте как гляда. Да. На катафалка. Го, Гошо, Креатердо, ели намери катафалка? Да. Мисля да ходя да е тунинго, ама дали ще има ковчег под възайде? Да, да. Тунингаш са това да можеш да носиш по три ковчега наведнъж. Супер. Е, само катафалка не бяха карала хора. Просто ми е супер. Елена Найт шоу ми звучи като стрипти шоу. Знам и на мене така ми звучи и аз се ужасих, като видях Влади как го е написал. Това текстът ли го... Лиз, пусни мисията с грабежа. Няма, намерих ми прекрасна катафалка, няма нищо по-прекрасно. Чакай, от катафалка. Чакай, сега ще ма погнат полицаите. Ай. Хай, Ели, казва Сони Хекс. Това се кара отвратително между другото. А, много си хубава катафалка. Обих цели двама, ако искаш да знаеш. Те прибрах се от работа, казва Креатердо. Много късно дойде, казва Мими. Изгубена пуйка на стрим код А17. Я вземи ми направи карта за тунинг. Да ходим да тунинговаме. Ами за той е пропусна, ето виж, Елия с катафалка, истинска. И мисля, че има и труп. Влади Прожект. Влади Прожект. Невероятно е. Ами даже, не мисля да пазим мъртвеца. Ето ще разгледам, ето цветя има вътре. Моля да отворим ковчега или първо трябва да постреляме малко по него? И ще отвориш ковчега пък ти, друга работа. Не моля да постреляме малко по него. Ето кой искаше тунинг, сега ще отидем и ще тунинговаме, ако изобщо може. Кацарков мисля, че искаше тунинг. Тунинг да. Не е правил на катафалка със сигурност. Ще направим след и джанти. Кое си написал бе, Балево, майката? Какво? Две патерите си говорят нещо. Между нас куца. Аз съм го писал това, бе. Чакай. Ели, леко да ни изпадне мъртвеца отзад. Ти пиши Креатердо. Аз го прочетам. Паточка. Аз... О, душа Креатердо изпусна много. Ели беше бръкнала... Щепсела грозна гледка. Караха ми се за Мими. Бе, работата не беше хубава. Неля. Тази пуйка много зле бе, дори устата не си движи. Движи се как? Ма просто като и челна напред и не се вижда. Иначе виж как ти намига. Гошо, да ти клюкарката казва, Мими. Разбрали кой съм? Еми най-вероятно... Админ? Админ, да. Влади, днес какви животни ще си? За сега се спрях с пуйка. Ама може да го сменя, защото... Да бе, Гошо, катафалка и труп имам, всичко си имам, бе, гледай. И отивам да е тунинговам, което е най-интересното. Да, или ще е кутингова. Няма да е кутингова. Ще е някаква нова кучешка система на тунинг. Скотки, тунинг, скотки е кутингова, не. Ай, я не се бутай там в катафалка, ще ме удреш.
Критер доказа, нямаш как да долетя по-рано, после ще гледам в YouTube. Добре. Еми не, то сега почва интересното в общи линии. Аз начал... Тук съм, извинявам се, че толкова дни ми нямаше, не ми беше добре ангажимент и ужас да ти се потресе, казва Криси. Важното е, че сега си тука. Е, сега трябваше да знае Креатирдо, нали сме бандата, казва Гошо. Позная, казва Влади Проджект. А, ти около Проджект запазва всички имена, нали? Пуяк Проджект, само ни дей прави. Влади, ще си покажеш ли лицето на 500 фауера? На 1000 ще си го покажа. Искаме кучето. Ама не ти сега, защото ти ни същи хора ще направят по 1000. А, не, тогава затваряме. Моля ви са модна на изрътът заради това, че един прави ни същи. Да, защото ще кажа, че сме в някаква схема за това. Да, и за това, че много моля ни правите и повече профили, така ни помагат. Да, не, става въпрос... Държим да сме си легални. Да сега някой да направи 500 имейла с 500 регистрации. Да, това имаме предвид, защото искаме всичко да си наред. Кой е умрял, пита Дайвъл? Мисля да отворя ковчега да проверя. Ще отида да тунингувам катафалката, после ще изкарам извън града. Тетрахикс на лично пиши, ще ти обясня. Ама после, по време на стрим не пиша. Ха-ха-ха, кутингована. Кой е това? Днес класната избяга от спортните празници. Те ще напред. Тя, защото и спортен празник и бягала. Бягала жената си, ако искате. Мариан каза, Крейтердо пропусна много. Влади се пробва да се изяди сопола там, откъде виси. Потинтоване, казва Паточко. Мале, банда, ама втора клюкарка като теб. Така, няма, смее се, Мими. Това най-вероятно Мими го казва, да? Само моя човек Инкремио го няма, казва Крейтердо. И ще сме всички на линия. Мариан Год, после ще наваксвам. Къде ма вкара ти, бе? Мастия. Влади, аз вече го направих, казва Паточко. Тук ли и за тунинга? Я виж, обърни ми малко внимание. Какво направи? Виж. А? Къде точно трябва да вкарам? Е, завърти... Ей, тук, в синото. Да. Мислиш ли, че ще стане работа? Става! Ха! Тунингова на катафалка! Уика Проджект! Тъй! Наси тунингова е сега, турни ми всичко бронирано, аз ще читам. Мале, сега ще сложа да можеш да всичко носиш... Всичко ми турни. По Project. Благодарим ти само наистина умната с профилите. Ами нали Мими, една клюкарка, втори трябва да му събираме органите, трети закъсня. Перфектна банда сме. The Bulgarian Streams. Благодарим ти. Какво изпуснах? Ами, какво да ти кажа, имаш какво да се види и може би в повторението можеш да го видиш. Така сега. Балил майката. Въй, аз забравих, че днеска имало спортен празник и не отидох. Е, за кой ти да ходиш, нали си? Ти да въстей другите да ходят съпътът. Паточко. Е написал 1 000 000 канала. Мими, мале, Гошо. Или какъв цвят? Гащи беге, здрасти. Какъв цвят да ми катафалката? Бе, мисля, че черна е най-добре, най-мъртвешко е. Не, розова катафалка, сякаш толкова. Живота ви е розов. Стриминг спри беге. Надявам се, аз съм го поръчала правилно. Благодарим те. Ами, мисля, че черно за катафалка все пак. И ти няма да караш, ти си... Еми ти като направиш лава, жълта. Кой ще знае... Да, на такси. Таксизъм за мъртъвци. А, така. Розова катафалка? Не. За първи път се отказвам от розовото, между другото. Винено червена. Влади, служи и брониран ковчег, да няма изхвърчащи тела по пътя ти, пише Креатирдо. И тъбзобедрени краци, нали? Аз го взех името първи. Смей са Пуйка Проджект. Айде такова хубаво, айде. Ако продължавам същия дух, до 24 ще имате 10 000. Ми не искам така Пуяк Проджект. Наистина не го искам, ще на изгонат от тук, а пък не искам да на изгонват. На мене ми харесва, не знам на вас дали ви харесва, просто не искам да на изгонват. Синя казва Балио майката. Не бе, хора, не се личи, че катафалка, дори и розова, и синя, и лилава. Чакай сега, че... Той ще вари... 33. Много, много добре. 33 хора казват, че нагледат едновременно. Благодарим ви на всички. Да, от другата седмица, пак четвъртък, има рожден...
Опа, уни, другата седмица имам рожден ден, казва печагата беге. Такси за оня свят. Да, виж, жълта може. Айди жълта. Айди жълта. Няма, няма, няма. Черна ли? Добре, черна. Класика. Пуек. Да. Почива ми. Почива ми, нали? Почиваме, да. Няма да почиваме, да умираме. А моля да си я съхрана тая катафалка и да си моя в гаража при танка. Може, може. И хубаво да ми я запазиш. И друг път. Ама те с мъртвеца ми я запаси за другия път. Златна. Какво кацарко, бе? Златна? Не, не знам. А вечерна наистина и ходи. Такси катафалка, да. И всички смятат, че и такси ще и ходи. Ето ще затъмни ми прозорците. Не искам да ви гонят. Ще ми е скучно. И ми да, заради това не се уливайте с правенето на един човек да прави много профили. Затова, че... Ами... Е-хей. Денис Бобев. На колкото толкова. Карайте си я в гаража, за да стане ваша. Котка Project. Сигурно е същата, която е и Пуйка Project. Благодарим ти, ама умната. Стига толкова. Стига толкова с Project за сега. Креатир доказва. Влади, направи ниско качване, като Wow Rider. Точно. Точно това направи. И да има Bounce Bounce, който и да значи това, това. Даже не го разбрах. И то пък като затъмни... Смъртвеца да го... Запази тялото, няма ли да изгние? Аз точно имам предвид, че го оставим за другия път. Ама... Хубаво да ги в тасата им. Ели, Влади, другата седмица, петък и събота, няма май да дойда, че съм на сватба чак в Сърбия. Иха, браво, бе! Сръбска сватба! Чудесно! Мали... Ели, помниш ли откъде съм? Ако не помниш... Не ми харесват джамовете, като са затъмнени. Гошо, чакай да помисли. БМВ-то беше в Бургас. Защото не се виждат цветята отзади. Чакай малко отзади. Сега. Дирк 3000. Мерси. Гошо откъде беше? Гошо беше... Ай, подскажи, дай един жокер с набук по пуни. Чакай, аз трябва да сменям прозорците сега, не мога. Не знам, Гошо, предавам се. Котка Project. Ок, спирам и аз съм... Теди. Добре, добре, Теди. Спръса наистина. Печагата, не вярвам, Влади, и на хилядния да се покажете и че излишно да правите зорлям много-много фауъри. Свещеник ли ще го играеш там, Мими? Къде бе, Мими? Къде ще играеш свещеник? Ето, виждат се цветята пак. Могат да се правя преместят в хитбокс или ютуб да стримват. Не знам за какво говориш. Джем е от Добрич. Като казахте Ютуб, който не Ели, е... Ели, убивам те. Извиняй, Гошо. Съжалявам. Който ами, не е посетил вижте, канала ни. Вижте, адски много хора пък... Мене би лесно да ме запомни, защото съм една и Влади. Айди, максимум два човека. А вижте толкова много и наистина се обърквам и хора. Айди, кажи, де. Бързам. Ай, че умре ли умря. Балю, майката му се ходи на сватба в сръбско да бъде кум. Мими, пише, че ще го честити нещо. Ето вец, браво сини и умната, не русата. Абе, не се знае си, аз знае ли са да ти кажа, кое е по-добро, руса или умна. Та да припомним за YouTube канала или? Да, може да ни гледате повторенията в YouTube канала. Сме благодарни, ако се абонирате. И това също е помощ за нас. Чакай, че аз не. Отивам да ти съхраня катафалката. Що бе, Гошо? Разсърди се, че не те знам от кой е град си ли? Моя мина отдавна, казва. Их, че хубав завод. Валим е от Бургас. Да се знае, защото е много лек. Смисъл. Лек? Кой е лек, бе? Не знам. Нещо. Причи ми с камера и само се надигам и намествам. Умре ли я умря? Логика. Ти казва Джем. А ти нали ме сейфаш сега? Да бе, ама аз не мога да разбера тя хубаво сейфната. Смея ама... си сватба с погребение. Скъпи младоженци, събрали сме се в този тъжи момент да съберем тези двамата млади в свещен съюз, докато смъртта ги отърве един от друг. Чао на всички. Кой го пише? Гошо. Много и тъжен, че не знаем от кой град.
Не дей да отиваш да се самоубила сега. Моля те, много ще ни липсаш. Къде е бандата без тебе, разбираш? Не можеш да си го позволиш, връщай се веднагически тук. Ето, за, специално за тебе такова катафалката. Сега се опитвам да я съхраня. Ага. Ще отида на къщата, защото тук и да я съхраня, то като излизиш, какво правиш, пак също. Печагата, внимавай с думичките и на сръбските, разбирам. Сабертот, в момента не мога да ти отговоря на въпроса, наистина сте младски много хора. Ако бъдете по-редовни и си говорим по-често, ще вас запомня, както успях да запомня някой от вас вече. Погребална агенция Веселие. Това беше добра. Тук ли се хранят колите тост? Да, да, ти ги казаха ни. О, много бързо. А то са мирисник. А я виж, може ли да си купи катафалка? Чакай първо да ми е сейфнат и тогава. Чакай, той трябва да се види. Те с нищо правят тук. Айди кажи ми на охшенци, де. Моля те, кажи откъде си. Де. Вижте как е паркиран. Обещавам да ти дойда на гости, ако ми кажеш. Ма съвсем сериозно съм. Паркиране, виж. А, той си едно аз съм паркирвала, бе. Ма той ти ли го направи? Не бе, аз дойдох с катафалката. Помислих, че си гледал от мене. И викам, тъс сигурно някакъв тунинг има специален за гумите. Викаш, ако го кажа, ще вика Ели да ме вземе с таксофалката. Таксофалката, добре звучи. Дай на Ели да кара и да е жив. Ще бъде мъртъв. Ели, а мен запомнила ли си откъде съм? Креатирдово, би заедно с Валю сте в София в момента. Сега искам една услуга и оставам. Айди, кажи, стига услугата да не е тръстаян апартамент София, Варна или Пловдив. Ели, да знаеш, аз съм от София. И ти ли деди? Катафалката е много яка, ама хора... А, Милина, при... тебе, Влади ще питаш, нали? Ако някой е запознат с Тривър, къде му е гаража? Да, и затова те питах, къде се губиш, Джем? Криси казва, какво имате 100 съба, честито? А, говорим благодаря, за YouTube. Благодаря ти, Криси. Нека позная от Марс, казва Мими. Познах ли? Ще има ли близалка за мен? Мими, познай, ще дам близалка и дъвка с козъм. И каква ще е друз, какво чудо. Много красавна кутасрофалка. Ти беше пъточко. Ей, нали имаше начин да си сменим колата да ни е по дефолт, бе? Погребална агенция, живот и здраве. Добре звучи. Кацарков, Влади, знаеш ли откъде мога да взема лимузината, която си купих на онлайн, защото я няма в гаража? Кюк, благодарим ти! Елена се казва стримка ми и бъркотепни, съвпадение, не мисло, но 16 съм, ако се чудите, казва печагата. Лъв, ави капа, благодарим ти! Аз ще я съхраня тук и да видим. Съхрани, ама гледай да не ми изчезне, защото ако ми изчезне нова катафалка, не знам къде ще вземам. Че те и труповите рядко се намират. Влади да се покаже 30 секунди има. Ани, намесвай Влади. Не, може не, да не, искаш не. От мен но, някакви неща, ама от Влади не го намесвай. Направете скок с парашут. Плиз. Къде виж вратата? Аз правих, даже вчера направих, без да го прибия. Ти представяш ли си, обикновено ги убивам с парашута, а вчера успях. Гошо, не ма карай сега, сядам в почивката да изгледам всички бивши стримови да те намеря откъде си. Туз диспи. Аз съм нередовен при вас, ама в дискотеките съм редовен. Виж колко си редовен, дискотека направо идвам. Между другото, аз съм ходила в Бургас на дискотека и то даже на 2 или 3. Имаше една на главната улица, надолу по ини стълбички и беше добра. Влади, сега ако ти потупат по рамото, докато караш катафалка, как ли ще реагираш? Четята с пуйка рамо има ли бе креатирно? Не се излагай, де го видято и рамо на пуйка. А, бая ще се оплаш. Аз може би съм единственият от Разград, казва Лудия. Не знам, нямам представа.
Да се тунинговай надявам, ти кола. Ми, тунинговах ми катафалка да сега. Катафалката... Ти знаеш какво значи той да открадна катафалка и да й правим тунинг? Погрегална агенция, катастрофа по пътя. Ей, тупа, кога стана там? Поста, стречко... Не бе, скок. София ден и нощ ти казва Теди, че почва скоро, зато го игнорираш. Като... Ми, погледни, погледни колко е часа, аз нямам часовници. След 10 минути, не? Яйш, какъв тунинг. О, добре, Гоша, обещавам ти абсолютно гарантирано, че ще дойда на гости. От последното погребение, виж какво успяхме да направим тук. Малко тунинг. Между един... другото, ще ме много харесвам. Ходила съм два пъти, естествено само по магазините и по главните улици, много ми харесва. Ели, що ме игнорираш? Как бе? Как те игнорирам? Е, току-що ти обясних там бе. Аз го прочетах. То, значи аз като чета, има една пръчка, на която има камера. И вашите коментари, като застанат точно на това ниво, винаги има един коментар зад камерата и се надигам или навеждам, за да го видя. Кацарков, да, разбрахме, че се отрусе. Махнете го, той е косматия. Ама той има катафалка, разбираш ли? В София има погребална агенция Сладък сън. Че какво много готино име. Сладък сън. Ели, дадохто си само стори, няма да има. Гошо, внимай, ще дойда на гости. А, Гошо, къде ще отидеш, бе? Къде има друга защо пуйка? Защо караш катафалката, пита Фан Старс. Дай ми, а тя си и моята, между другото. Искаш ами, ли? Защото си откраднах и... Нали вече и сейфната, ако се прибия с нея? Ами надявам се, то с... Я, ми е застраховай. Смарта си тунингова най-добре. 16-то място в GTA. Как 16-то място в GTA, бе? Какво 16-то място? Не знам. Няма такова 16-то място. Ха-ха-ха, Влади, на мъртвеца очители му светят. Той е неон. Направо с шипта. Ай, сега ще видите, какво ще му се случи. Съм пиловодин, казва към Мими. Айде, хора, аз ще ходя да се приготвим за София един нощ. Аз пък много искам да отида извън града, да пострелям, да, да пострелям малко по катафалката и да отворя. GTA-ката. И да отворя ковчега. Бой да си помисли, че искам да ходя към Шумен Селур. Да. Милина пита, ели аз от кой град съм? Питай, питай, Влади. Какво ме намесваш? Аз съм един глас, една пуйка, която говори. Добре ли, айди, тук става. Искам да стрелна, за да видя дали ще се отвори и да видим дали ще мога да се отвори и ковчега. Отдалече се е глупав. Анди, кой имаш предът, който и бум-бум? Кака вина на София ден и нощ вика софиянците? Ние, снайпер, мога ли да се взема, бе? Защо не мога? А, мога. Аз зато и ми питам какво е. Какво значи? За кое бе? Тая катафалка е направихте на нищо. Що да стреляш бе? Искам да отворя, за да видя ковчега. Да имаш идеи за отваряне на ковчег. Изджаска е по-добре отколкото... Джаска е назаден. Назаден е изджаска. Чули? Добре, ама само то още веднъж. То данията и тази дръжка е картония на Андии. Еме виж стопа до... се щупи. Днеска в 9... 9 сутринта, а, това стана. За катафалката го написа Кубе 301. Ще щупя джама, за да може да стигнем до мъртвеца. Сутринта се съблякох гол до кръста, преди работа. Всички колеги ме гледаха странно, аз просто исках уж да изчистя предното стъкло на колата на една колежка. И поне нямах парцал, реших с подръчни средства именно тениската ми. Кой е това, креатирно? Влади, от кой град съм, пита Милина. И креатирдо беше ли тъй целия в пяна, като от рекламите, дед ги дават мадамите, дед чистят кули? Само това да попитам. Сега, аз мога ли да вляза вътре през този джам? Ели, аз от кой град съм, пита Мариан. Ели, научи ли се как се държи контролер? Докато ходя, да, докато стрелям, не. И сега се засилим с тази катафалка и ще ударим назад. Еми, не знам, Влади, няма никъде другаде Белки порно мистер... звезда, няма никъде другаде забавни хора, няма и най-важното няма да има такава Ели. Мерси, мерси. Сега нарочно го ударям назад, за да изфръкне ковчега от катафалката, ама не ще бе, хора. Няма.
Ето, със всичка сила сега ще го ударя, не иди си. То пък е много удрени беше той. Анди Геймс, не знам кой имаш предвид. Критер до Камими. Така че да, яко домашна вода съм пил. Не ста. Ели, ако бях пяна, щяха да ми се лепят мацките, а сега само смях гарантирам 100 стомбак, дед го имам. Чадо, не така, Бог те гледа и ми пиши. Аз съм от Русе, кой съм аз? А Кацарков беше от Русе. Друг. И ми стига сте му изпитвали, ей ви, тук едни матури ме опънахте направо. Милина, от кой град си бе? Кажи го бе. Айди кажи на Влади, моля ти са, на лошенци му кажи. Анди Геймс е от Русе също, да знаеш. Добре. Знаеш ли вица за пита креатир до Мими? Искам и да аз те гледам, и Исус те гледа. А, знам го, знам го. Исус бил един ротвайлер. Мими, не. Да. Айде разкажи го, хубав е, айде. Моля, карайте с волана. Рокстар не са счели за интересно айде, да направят волана да работи. Някой има ли идея как да отворя тая катафалка? Ако работи има, моля ви Емолина, се пишите. Емолина, може да видиш в това. Искам да обърна рязко, нещо да направя. Може да видиш в YouTube. Не се получа. Как карам волана. Добре, добре. Важно е да не си набожен, казва Бали му. Не става, бе. Зато я питам име, защо викаш чадо? Абе, никъде няма да ходя, ама ели, записал съм ти думите, че ще дойдеш, Гошо. Ще дойда, Гошо, абсолютно съм сериозно. Смисъл, наистина ми се отваря много често да пътуваме сега, примерно както сега ще ходя насам натам и... И в даден момент въобще не се знае, бе. Анди Геймс, Влади, сърдит съм на Ели, нищо не знае за мен. Ами, ти си отскоро, Анди, не може се сърдиш, виж сега. Мими, Камзитове, Креатирдо казва, че съм монахиня. Мими, монахиня. Добре, какво да направя за да се отвори тази катафалка? Милина казва, Ели, Влади, от Плевен съм и тъжна. Сега вече обещаваме. Вратата да запомни... е почнала да се отваря, казва Дивал. Ми... А добре да изджаска е назаден. Знаеш колко пъти е блъскал човек? Назаден. Да, назаден. В стена, във всичко е джасках. В ръб? В много неща. Не бе. А. Видя ли? Оцели от другата страна да отвориш. Ха. Че нямаше да се сетиш, да действаш като мене. А, диди... Накрая ще блъс някой кой нищо няма. Чакай, сега да се прицеля, да не си прецакам шанс. Айди, прицели се. Тай? Ех, не. Пиши там. Още. Бриди, може ли по-малеко на мястото? Още. Дай, стреля. Още. Айде, добре ли? Мърдата с... Ха! Отворихме си катафалката. Я си видим сега ковчега. Ама дали ще мога да го пипам? Я дай, можеш. Какво? Ще можеш да го пипаш. Дай тъчскрина тук натискай. И какво ще стане като натискам с тъчскрина? Я само малко по-отблизо да го видим. Ти нещо искаш да ме прецакаш. Дай. И гледай на рилси. Е чакай да не събри толкова. Ти си изкуствени рози. Ти нещо си прецака сега. Искам да стане на големия екран. Натисни го. Той е бутон, така. Още един път. Няма, ще застрелям ковчега, защото може да не се отвори. Не го застрелвай ли? А ако карам сега с отворен ябусна, дали ще изпада ковчега, хора? Кой ще кажете? Гошо пита, а сега поне запомни ли откъде съм? Гошо е отчумен. Няма да стане. Представяш ли си пак? Не. Пак да не знаеш. Добре, сега се качвам и ще се опитам да я засиля. Дали ще се отвори? Искам Елена... Да кара с волана да се спукаме от смях и аз теб съм те гледал. Да, между другото, аз си казах, че е забавно, защото тя кара много смешно с волана. Аз искам малко да го охлаби този волан, защото е ужасно. Аз ще ти го охлабя волана, ама... Ама сега да не се затвори тъз врата. И ако дам лекичко назаден, някой мой да ми блъсне вратата и да отнесе. Добре, да има стени за тази работа. Изджаскай се в някакъв. Чакай. Ще причакам някой и така да ми я блъсне тъз врата. 10 часа е ли точно? Ха! Щупиха ли ми я? Или ми я затвориха? Е, разгиле, открихме Америка. Щупиха ми вратата. Креатирдо. Или ковчега е фалшив.
Ба, си кефа, щупиха ми вратата, сега вече. Да. И ми, сега вече ще види той. И Анди Геймс те пита, запомни ли откъде съм? От Руси. Да. 10 часа или? Добре, ми аз много съжалявам, че не мога да си продължа с катафалката ми сега. Много, много хубава оцелка, точно за Елията с катафалка. Просто, ето виж, Креатердо, директно вратата, ги прибирам. Вратата е отворена и тя на заден ги прибира вътре. Директно ги прибирам. Има една, няма и врата. Няма, аз се щупих. Направо служи една табела примоция в момента. Безплатно, без ковчег, да, директно на едро. 5 човека на едно място по 20 лева. И ефтино. Добре, ако убия някой друг полицай, ти ще дойдат и ще ма стрелят. Дали няма да им пиши, падне? Че промоцията е до вторник само, другия. Ковчег да на си главата. Мисля, че е един месец. То как се купай дупка? Дано да си я запази. Той е картонен, няма да падне, казва Бали му. Няма, наистина е много корабли. Ха-ха-ха, откъде не... толкова място бе ели? Даже не са киндилка. Митка НДК, здрасти. Няма да стане. Не изпадва. Даже не се помества извън. Тос пък ми показва среден пръст. Кой искаш да те натоваря тук отзади ли? Гошо, ха-ха-ха, примоция, Влади, не мога, умирам. Гошо, не умираш, защото ти идвам на гост. Ами да, ето. То сега му е момента. Кой показваш среден пръст, вещо натоваря вътре директно? Я да излезе от камиона и да види той каква промоция имаш за него. Знаеш колко ще набрая? Е, сега ще видиш. А, тъй са, гледай, той слиза и направо влиза в катафалката, го взимаш назаден. Чакай, че Влади ми подготвил от тук изненади. Гошо казва, че почва. Лотерко пита дали са го запомнил откъде. Чакай. Виж дали може да си купи катафалка. Бе, не знам бе, не ми трябва да се... И как не те е изфраскал главата този? Ми той ме е изфраскал, ама знаеш какво се случи? Докато играя, вижте, разпада се тъпия джойстик, тия гъби, изобщо не ги щъст такия гумички, защото ми пречат на играта. Разпадна се. Докато играя, щях да го оцеля. Аз ги слагам, защото или е състояние за една вечер с тези маникюри да издири джойстиците. Ми аз искам да ми купиш личен джойстик, де да мога да си го дяра. И че той за една вечер ще стигне. И ми за една, то аз няма го носа на изложба. О, не изчезна. Няма го. Почна ли Софията? Ими 10 и 2. Ими ако искаш, ай да ходим да ги видим колки чай. Критердо казва към Гошо, ели ще намери място и за теб в катафалката. Балин, предлагам да взориш колата. Ми няма да видя какво има в ковчега, ако го взрива. Прими поканата ми в PSN. Ей, сега прекъсвам митка и таковам. А между другото, ти сигурен, че си ми пратил покана. Виж, аз пак ще видя, дяма, ще пада, пусля, всичко се разпада, обаче ковчега не. Наистина е чугунен. Ха-ха-ха, Креатердо, аз и ти и Мими, нали сме банда? Почна бе, гледам го, казва Гошо. Ясно. И телефона даже съм се счупила. Ими, айди! Тя се радва на катафалката, да. Са не ще да я пусне. Направо те съм са Влади, фанова, купи нов джойстик или го счупила. Не, напротив, той е с многото нингол тук с гуми и буклуци, да не му го издара. Аз Креатердо искам към мой. Гошо. Завинаги заедно, дори и на оня свят. Ей, Креатердо, той е много добър надпис за катафалката ще стане. Не, да. Много добър надпис. Що не мога да пиша с графити по колите? Е така отстрани. Щях да направя, ако аз правя GTA-ката, да може да пишеш графити и щеш да има мисия, в която да надраскаш колкото се може по повече работи. И Митка НДК казва, че Софията почва. Добре. Ми, няма. Не банда, да... не знам дали сте, ама може да сте Power Rangers. Бали му. Чай, че ще ме убия тук. Айде бе, скачай бе. А ти пък намери къде да се покатериш вместо да се скриеш. Ба си глупака. И базуката ми празна. Сърм, язи, дакт. Ко? Ко казваш? Барозест, хаш, не разбирам и какво говориш. Инглиш? Айде, де, глупав! Влади, казва Креатердо, това ще го изпишем върху ковчега или върху някой тръп. Айде, очистиха ма. Моя отидем да видим кокича, какви ги вършим. Прекъсвам за един какво час. Какво беше той из много неща? Чакай малко да прочета. Кое? Не се ма. Може да сте пауър. Ние сме много неща, Бали ума, да? Всичко съм причил. Прекъсваме за един час и идваме с Uncharted четворката и отиваме да гледаме сериалчето.
И после мога проверя дали имам катафалка или нямам. Айде! До след малко! Чао! Айде. Чао за сега! Чао, чао!